Здравейте! Така, сега да направим филмчето за помиярите на Сергея Расламитик. Сега първото най-важно нещо, което искам всеки си нагласи, задължително, от тук нататък да го използвате, е като дадете Escape, давате интерфейс, дисплей и ето тук може да дадете Player Chat Bubbles и да дадете All, None или Exclude Party Chat, при което това са балончета отгоре, които когато Адона се използва, имате следното нещо. Е така почва да ви брои над главата и можете много лесно да видите, когато имате дебъф. Ето така, 3, 2, 1 и гърмите. И на всички хора около вас. Това го правят Адоните автоматично, така че го изисквам от абсолютно всички. Сега, нека да обясним сега вече и тактиката на Митик за кучетата. И да видим какво се случва. Значи сега имаме следното нещо. Значи, не се е сменила на убитката. Абилитите са по същия начин, знаете ги. 33, 66 и 100% енергия на кучетата правят различни работи. Сега, другото, което е в момента най-главната механика, която се случва на този бос. Най-важната механика, която се случва на този бос, е, че райда се разделя на две групи. При което като се раздели на две групи, сега ще забележите, в момента в който пулнеме, принципно ще пуснем хероизъм и едните ще ги направи с Shadow Touch, другите ще ги направи с Flame Touch. И се опитва, босса се опитва да ги раздели по еднакво. Значи, примерно, ако са 10 на 10, ако сме 4 хилъра, 2 танка и 14 DPS са 10 на 10. Всеки от дебъфите, Shadow дебъфа и Flame дебъфа, ни намалят 25% от демиджа, който получаваме. Значи вече го обяснихме в механиките това нещо. Намалят ни 25% от демидж тейкъна на Fire Flame Touch-а и Shadow Touch-а ни намалят 25% от Shadow демиджа, който получаваме. Това нещо на лилавото куче дебъфа, лилавия дебъф, като вземете някакъв Fire Damage, примерно виждате как има дал Fire дебъф и от другото куче, защото те двете кучета дават на различните хора от другата група различни работи. И като вземат Fire Damage, грипвате най-близкия играч до вас. Ето, вижте как се дърпат един друг. Виждате ли? Реално това е Shadow дебъфа, като го получите. Като Flame Touch, в момента в който вземете някакъв Shadow Damage, когато получите някакъв Damage, ще спаунете ето такова петно под вас, което седи 2 минути. Забележете, като получите Shadow Damage, ето спаунвате петно под вас. И оставате това нещо за 2 минути на земята. За цели 2 минути, което седи. Сега, това е ясно, че ще се случва постоянно, защото кучетата, когато са на 100% кръв, удрят всички или с флейм, нали, флейм кучето удря всички с фаер демидж, или шадоу кучето, като събере 100 енергия, удря всички с шадоу демидж. Така че като цяло трябва да се избягва да взимате какъвто и да е фаер демидж и шадоу демидж. И това се прави много лесно, като се разделиме две групи по 10 човека на двете кучета. Всеки, който... Нали знаете, че всички ще бъдеме с дебъфи, така или иначе. Но въпреки всичко, всеки трябва да си се дилва с абилитетата по същия начин. Тоест да знаете кога кучето, като стигне определена енергия, какво прави. Това е най-важното нещо. Имате три абилитета на едното куче и три абилитета на другото куче. Няма нищо разлика. Ето в момента, като забележите как като пусна сферата, и тук къде трябва да се разпръсват хората и се грипваме един друг. Също така е много, много важно да не се дръпне танка, да се дърпаме тези хора, които сте на Shadow кучето и получите флейм дебъфи или някакъв флейм демидж вземете, да сте далеч от танка, за да не го дръпнете, да го завъртите към нас и да ни убие. Защото значи, че трябва да се държи с гръб към райда. Така че дори да ви грипва и да ви удря, значи обясних ви, като сте с Shadow и вземете Fire Damage и грипнете някой до вас, той няма да получи демидж от това, че сте огрипнете, само ще го дръпнете. Демидж го взимате само вие. И не е кой знае какво, така че това общо взето ще го митигираме. Така, сега тук за Flame Touch също да обясним защо е по-трудно на Flame кучето, ако сте на Flame кучето. Ето сега, като вземат Shadow Damage, вижте как ще остават петна на земята. Значи оправиха си фиера. Също така сферата, нали, обяснихме в механиките, че като тръгне и пуска е това лилаво петно на земята и гърми, като стигне това лилаво петно. Това е края на сферата. Точно взето аз на флейм кучето, така като го гледам,
Тръгвам от едната страна на стаята. Ето вижте сега в момента как са. И като вземат някакъв дебъв, ето го. И те се местят в другия край на стаята. И докато направят ротацията и се врътнат, и се таковат. И се стига до другия край на стаята и се... са изчезнали петната и го правят наново. Така че общо взето, ето го, на флейм кучето всички стаквате, танка почва да го мести, от другата страна, от лявата страна на залата, другия танк също мести кучето паралелно, за да може всички сме от една и съща страна. Това трябва да го научим, е този танц. Общо взето се местиме, има няколко варианта да се прави тази механика, може и около самото куче да се прави. Но като цяло овална така, като кръговидна кайтване, ако направиме с кучетата, би трябвало да нямаме проблеми. И общо взето, нали, е другия танк мести кучето. Сега, имайте предвид, че може да се случи да се разменям бъфовете. Ето тук в момента, като се съберат кучетата, в момента би трябвало да се разменят бъфовете. Тоест ще трябва хората да се размениме. Някой да отидете на фар кучето, другите да отидете на другото куче. И танковете да таунтнеме кучетата и да размениме босовете. Така че его е сега в момента. Тук ще им раздели бъфовете и другия човек отиде от фар кучето на това. Ето го. Ето го точно как се случва. Ето го в момента. Всички си седат на място, разменят се кучетата и продължаваме. И най-важното нещо, което трябва да кажем за последно, е, че кучетата не шерват хелт пула, значи вече не са на едно кръвта. Ако правим повече демидж на флейм кучето, реално и го убиеме първо него, имайте предвид, че то почва един каст, на 1% почва един каст и до 15 секунди, ако не убиеме другото куче, реално не може да убиеме боса. Така че общо взето това е. Сега, битката как си я представям аз? Битката си я представям. Събираме се всички между двете кучета. Танковете се нагласят и пулват кучетата в края на стаята, там ги нагласяме и двете. При което се почва битката. Пуска се хероизъм, почваме да изпаряваме. С хората, които им даде дебъфите, вече се разделят по двете кучета и си застават на газа на кучетата. И оттам нататък вече трябва всеки да знае какво правят трите абилитита, които вече казахме. Затова вижте си филмчето с механиките, за да знаете какво правят кучетата на 33%, нали, или лавото, дето изхвърля сферата на 33%, как трябва да се дръпнете от сферата предварително, за да не ви грипва бързо до нея. След това на 66% за дебъфа, който прави, дето ви слова и трябва да сме стакнати, за да се не гледне фиера. На 100% дето почва да прави дот на райда, нали, това е ясно. На флейм кучето на 33%, дето дава дебъф и трябва всички да сте стакнати и дебъфите, които дава на хората да излезат. Не, също си извиняйте, на 34% ви дава марки на 5 човека и трябва да разпръснете лъчовете. На 66% дига няколко човека във въздуха, при което райда трябва да почне да се мести. Тогава трябва да всеки да се премести, защото на позицията на другите играчи, тези 5 човека ще почват да хвърлят едни топки по земята. Това го обяснихме също на механиките. И на 100%, нали, бъфа. И съответно вече видяхте, че като взимате Fire Damage и сте Shadow, грипвате други хора до вас и леко гърмите, което, нали, значи, че получавате някакъв демидж, така че трябва да сте далеч от танка, нали, и да се дърпате един друг общо взето, леко разпръснати. И като сте на флейм кучето и взимате Shadow Damage, нали, трябва да се местите като едно, стаквате си, се местите като едно, за да оставате петната по земята и да не умира никой от петната. И така се мести и танка, и с вас, и така нататък. Така че това е цялото нещо. Затова пожелавам успех на всички и изгледайте си механиките в юнчето и да го убиеме босо до вечера.